периода октомври 2018 година – януари 2019 година Орлин Цветков е обжалвал във Врачанският районен съд наложени от Агенцията за държавна и финансова инспекция наказателни постановления с обвинения, че не е провел обществена поръчка по Закона за обществените поръчки при наличието на основания за това, за доставка на хранителни продукти, както и за доставка за охранителни услуги, като са му наложени санкции в размер на 1631 лева и съответно в размер на 5000 лева, с решение от 20 декември и от 24 януари съдът се е произнесъл по обжалваните наказателни постановления, като е потвърдил наложените с тях на административни наказания глоба. Другият, бивш изпълнителен директор на многопрофилната болница Христо Ботев във Враца, Светозар Луканов, също е обжалвал наложени постановления пред районните магистрати. За това, че не е провел обществена поръчка за доставка на стендове за инвазивна кардиология, за доставка на медицински изделия, превързочни материали, за извънгаранционна абонаментна поддръжка на медицинска апаратура и техника, за доставка на катетри, хирургични кунции, медицински разтвори и така нататък, като са му наложени различни по размер санкции с решения от 23 октомври, съответно 10 декември, 13 декември и 22 декември. Съдът се е произнесъл по обжалваните наказателни постановления, като в два от случаите е изменил наказателните постановления, намалявайки глобата в единия случай от 4000 на 3000 лева, а в другия случай от 500 на 700 лева. В останалите случаи наказателните постановления са потвърдени в размера на санкциите, както са наложени, а именно в размер на 1500 лева, 700 лева, 1034 лева, 1023 лева и 1143 лева. Общата сума на потвърдените от районните съдии санкции възлиза на около 15 000 лева. Решенията не са окончателни. Цветков и Луканов са обжалвали и пред последната инстанция Административен съд Враца, като финалната дума е на административните магистрати.